И здравейте хора, днес ще снимаме на FC Mobile с един приятел Илян. Илян, представи се. Здравейте хора. Айде. Илян, ти ще цъкаш ли? Да. Добре. Отидох без да искам на грешното място. Извинете хора. Сега ще гледате как се апгрейдвам и Кейн на тоя... Ох, забравихме името на ранка. И така. Извиняйте, че забива просто. Не мога са. Така. Гледайте са. Ще отвориме пака за 3000 джема. Хора, ако това видео събере колко 50 лайка и ще отварям още разни пакове. Сега, да, само разглеждам тези пакове. Тук има един за 8000 от 9799. Хора, извиняйте, малко бъгна. И ето, хора, завърнах се, малко ми бъгна. Не в Gems и FC Points бе. Кажем ли къде мога да ти е таблета? Кое е било? Цялото било. Спокойно. Това е малко да това Хора, извинете, че яко бъгвам, просто телефона ми е яко бъгав. Секунда, хора, сега ще отвориме този пак. Само за малко ще спра видеото, нещо да се не говорим. Мамо, да знаеш къде има таблета? Хора, върнахме се, сега ще отвориме този пак. Иляне да стискаме палци за някоя готина машинка. Плащаме. 99 гулист. Гулит? Руснак? Какъв руснак бе? Руснак. Айде, анбоксваме. Това е най-тъпия пак, сега чакаме втория. Това вече е готино. И сега гледаме Русия. То вече ми го избра преди аз. Русия! SDM! Гулит. 9-4. Може да се падне 98 обък. Така. Хора, много съм щастлив, че ми се падна готин SDM, ама моя е по-силен. Хора, пишете в коментарите, ако играете FC, напишете в коментарите хаштаг колко оверал сте. Не да пишете хаштаги, да напишете хаштаг и до хаштага овералът, който колко сте в FC. Аз съм 9.5. Иляна 9.7.
Ма той сега ще играе от някакъв негов таблет. Нето е по-ловец. Ти откъде го зареждаш изобщо? Айде хора. И да, той SDM ми е изобщо излишен, понеже аз в отбора нямам позиция SDM. Така че отиваме да го продаваме. Само ми е много опитно колко пари. И Ашанеца, трябва ли ти то 94 SDM? Не. Ама ти не мога да бъдеш, ако не те видимо. Защото какво? Не те видимо. Верно, че е untradeable. Това е много шит, че е untradeable. О, хора, сега ще гледате как си максвам Кейн на 100. Over. Ау. Това ще ми е най-мощният плеер. Rank up. И rank up. 100 ST Кейн. One skill point, много ясно. Шутингът. Макснах му шутингът. Имаме и ново квестче. Вече имам 100 overall Кейн, хора. Това е най-готиното нещо на света. И защо играта не ми вдигна overall на отбора? Не ми е ясно. Иляна, вече от телефона съм по-мощен от тебе. На тебе максималката моята е 100. Дали? Как имаш хаунт 100 и единичка, бе? И виж кога. Кога ми 9 смисъл. И ти ми спадна. Я ти имаш ли? И ти си 4-3-3, аз съм 4-3-3. Това колко пари е? 1 милиард, но е много по-беден отбор. Хора, за малко спираме видеото. И хора, като първо завърнахме се. И хора, като първо видео на FC Mobile, няма да можем да изиграем матч, но в следващото видео, стига вие да искате, ще направим и матч на лигите срещу Илян. Айде. Чао, лек ден и не забравяйте да струшите лайк бутона и да се абонирате. Аз съм XXN78WNXX и благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до другия път. Абе, сопри да бъдеш. Запеса.